Здравейте на всички, аз съм Филип и днес ще поиграем малко на асоциации. С мен е мой приятел и... вече му забравих името. Чупака. И започваме. Ще играем камък ножица хартия, кой ще е първи, защото ние... Да, честно, нали? Раз, два, три. Ти ще си първ, да? Добре, значи това са моите речета, той ги е писал. Това са неговите речета, аз съм ги писал. И така. Нещо време ще засичаме ли? Добре. С и без говорене. С. Така. Участва в анимационен филм. Диво животно, майка му умира. Оставят баща си. Бамби? Да. Сериозно ли бе, човек? Да. Много труден въпрос. Сега. Ти сега. Добре, моля се, как е? Точно иска да играе честно. Добре. Така ли е наобратно? Навратно. Така. Пуснат прожекторите. Светлина. Той идва. Бог. Не, вече. Спасява хората. Спасяват. Герой. Герой. Не е това. Скирен герой. Излиза всяка вечер. Батман. Да. Добре. Батман! Да, човек, ти го очакваш. Предмет, гадене, работи с това нещо. Тук. С ето това тук. Телескоп. Предмет в училище имам предвид. Работи с глобус. География. Да. Така ли? Да. Снима си голов клип. Какво? Снима си голов клип. Снима си гол. Гола в клип. Има човек ли? Да. И така прави. Не. Какво е? Беше. Разли беше. Да. Така, видях ли, познах. И си, обичам да го играя с купчета. Не го разбираш. Кучета, Роби? Не. Ти не разбираш самата игра. Аз обичам да играя много. Играли сме заедно. Купчета. Не! Добре, значи електронна игра. С купчета. Флапджак. Обичам да играя. Играя много, имам на телефона. Сас. Не! Как не можеш да се сетиш? Аз съм майката. Стикмен. С купчета. Има диаманти, има айрон, има голд. Майнкрафт. Ще се сетиш. Брат, сериозно ли бе? Ма ние толкова много игри сме играли заедно, ти какво сега ми казваш? С купчета. Ти какво искаш? Аз Ами с купчета, той има много. Как беше песента на това? Имам... Кутия пълна с изненади ли какво беше? Какво беше? Да. Тя е пълна с тайни. Оскар. Какво? Оскар. Оскар. Какво е Оскар? Куче. Матка. Има табата. Това и циганин ще се сети. Брат, нищо не пише тук. Брат, идиот. Зомби. Не. Има малки ръце като на щипки. И големи крака като на слон. Това да не си ти, бе.
Не. В някакъв филм ли участва? Не. Животно. Истинско. Живя преди 3000 години. Динозавър. Да. Динозавър с... Тирекс. Сети ли се? Да. Динозавър Ти сам. си. Антонима на захар. Не антонима. Обратното на захар. Горчиво. На Сладко? захар. Обратното. Захар. Сол. Да. Значи, той е по-фолк певец, ама вече не снима, в смисъл не издава клипове и песни. Физиономията му е една така сериозна и е така намръщена. Е така, че аз не слушам поп-фолк и чалга. И има обица ето тук. Колко хора имат обица на ухото? И носи очила и води предаване. Плешив ли е? Да. Да. Добре. Какво дава книгарите? Спонджо. Какво? Спонджо. Не. Почти позна. Близо си. И това е, което искаш да кажеш, обаче е по-друго. Не искам камерата да може да се вижда какво пише. Не мисля, че се вижда. Се тая. Може да не вижда какво пише, но после ще ви покажа. Да. Какво да ти кажеш? Значи, като това, което искаш да кажеш е, същото е, обаче се казва по различен начин. Грешно го казва. Спонджо. Почти. Спонджо. Маш така го произнасяме, брат? Спонджоб. Спонджбоб. Спонджбоб. Спонджо. Спонджбоб. Аз така го произнасям, човек, не мога. Как? Бас и... Как беше? Значи черна коса, Да. до тук, Да. носи обици, има големи цици и... Това ще е цензурирано, ама... Абе, какво ви приказвам? Вие говорите същите работи. Издава песни и по-фолк певец. Ако се сещате кой е този човек, моля. Не ми се смета, аз не слушам по-фолк, нито чалга. Като този тук. Само да заключим, аз не слушам чалга, слушам по-фолк, но повече слушам рапче. То слуша циганска музика и гледа цигански предавания. Ако искате, може да го видите. Но какво ми видят? Брат, ти миналия път пусна едно за цигани, бе. Добре, няма значение сега. Брат? Дай, подсказвай. Участва ли в някакви шоу? Не, само в клипове. Ама прави песни. Българка е. Аз не ги знам. Тя ще... Как беше песента на тая, бе? Пей и чалга. Не мога да се... Предаваш ли се? Да. Не е участвал в ТВ шоу. Добре да е участвал в Big Brother, ама него какво, кой го говори? Кой говори Big Brother? Той е... Седя на него. Да. Това беше. Хора, това беше от нас. Ако искате, ако ви е харесало клипчето, цъкнете палче нагоре и не забравяйте да се абонирате. Ще сложа YouTube канала на... Как пак ти беше никнейма, бе? Чупака. Ако искате да се абонирате за неговия канал, все пак той още няма клипове.
Но ако искате, може да последвате във Facebook страницата ми, ще я дам отдолу. И чао, чао!